Здравейте, приятели! Ще играем на тази игра. Ако може да стигнем до победата, това ще е добре. Ще угася микрофона и после, когато стигнем до победата, ще си пусна микрофона и ще си поговориме. И само да ви кажа защо пиша там за полицаите, за нещата и седрязна. Защо пиша на английски, защото може да виждат и англичаните. И аз затова за мен е удоволствие, защото така, тъй като ще има много лайкове. И много пъти забравям да казвам да харесате и да се абонирате. Защото нямам още харесвания, нова съм, никой не се абонира още. И много падам от Roblox на игрите. А преди когато не снимам, ми се не падам. Това е много гадно за мен, къде се случва. Не знам и така няма да има много харесвания. Това е странно, защото само падам и не знам какво става. Имам от много години Roblox, хора. Да. Ти мълчиш. Але, не, какво стана, бе? Извинявайте пак. Но нещо стана. Мисля, че може да поговорим докъдето си стигнем до победата, тъй като съм на 16-та победа и е време да го направя. Искам да стигна на 100-та победа. Айде, някой ще ми помогне ли? И така, хора. Сега съм. Някой няма ли да ми помогне, като гледам? Никой не ми помага. Не мога! Това беше яко.
много яко. Unresolved, maybe it's madness. I'm begging you, please pick up the call. You're causing me damage. I should've known, wasn't your fault. Don't even matter. I wasn't thinking clear, trying to take it there. Scared to lose it all. Стана. Само че не го познавах, ама... Хора, колко далече стана. Але много е яко така. Искам да стигна до победата, но мисля да се изключа, защото не мога нещо преди стигнах победата. Да кажа, то не ми помага. Изключвам се, ще играем на друга игра. Например, каква? Знам, че съм скучна. Нямам много... О май гаш. Нямам много гледания, нямам харесвания, нищо нямам. Що не игра? Оле, може да играем на тази. Само, че тази не е истинската. Ще напишем байк. Байк. Извинявайте.
Като предполагам, е тази. Айде да видим дали е тази. Мисля, че беше предишна по-друга картинка. Ама айде сега, тази картинка, айде си. А защо имам това топче? Колко ми е якичко. Але, като натискам с 2 пръсти, има 4 топчета. Като натискам с 5, има 10 топчета. Не са 10, точно не знам колко са. Че не мога да видя колко са точно. Не предполагам, че са много. Ама вижте колко е яко. Защо така? Айде да не пък нямам интернет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20. Приятели, защо не става? Кога съм на тази игра? Една минутка, приятели, ще излезна. Уф. Че играли на нея. Хора, напишете ми долу в коментарите, ако има ваша игра, ми я напишете в коментарите и ми кажете да, коя игра да играем. Като предполагам, ще играя на Грани. Грани. Чакай, Грани. Грумпи. Не мога да ти кажа. Айде де! Хора, трябва да се чака, няма какво да се прави. Lumpa, get it done now. Show me your face and Стигала! Хора, предполагам, че спирам.